Уважаеми дами и господа, около мен има цяла сурия от звезди. Убедете се сами. Viva la diva, viva Victoria, Afrodita. Viva la diva, viva Victoria, Cleopatra. Аплодисменти, уважаеми дами и господа. Аплодисменти. Я кажете сега да започнем така. Откъде идвате вие? Сега първо да ви ги представя и ще ви кажа откъде идваме. Най-напред това е Петър Тодоров от Русе. Той е на 12 години. Негова е песента, която току-що чухте. Михайла Илиева от град Гурково до Стара Загора. Тя пее невероятно, но след малко. А момичето, което седи до мене и което вие не виждате, се казва Стефани Обадяро. И тя няма да може да пее, за ваше голямо съжаление, но тя пък танцува с душата си, сърцето си, така както не сте виждали. Тук при нас е майката на Петър, до мен е колежката Петя Данданова, аз си казвам Георгина Георгиева и сме хората, които... И да, ние се връщаме от Москва. Москва се проведе международен фестивал за таланти, който се нарича Гордостта на нациите. Държа да отбележа, че сред нас не е само едно 10-годишно момиченце, което е от Бургас, което се лекува в момента в Сърбия, замина директно за Сърбия. Тя е била с 30% липса на зрение и той с 30% е имала зрение. Благодарение на българската Коледа, което държа да го спомена, тя се излекува след операция в Русия и нека едно от малкото неща, които искат да запази новия президент, нека да бъде българската Коледа, защото всички тук вярваме именно на това. Толкова по социалните въпроси. Сега да кажем къде бяхме. Отидохме в Москва и ги разбихме. Просто ги разбихме, защото беше международен конкурс с повече от 150 участници от над 10 държави. 2 от децата се върнаха с гран-при, а всички останали с по 2 златни медала. С гран-при носителите са Петър и Стефани. Златните медали е Михайла и Радина от Бургас. Фестивалът беше на много високо ниво. Първият ден на модата се проведе в дома на Слава Зайцев, който само ден преди това беше чествал 50 години от неговата дейност като моделиер, световно известен моделиер. Това са едни от най-красивите неща, които нашите деца не могат да живеят. И никой не може да живее друг път, да дефилира на мястото, където дефилират най-известните световни модели. И това беше първият ден. А втория ден просто ги разбихме. Защото беше деня на талантите. Москва не вярва на сълзи, ама повярва. Това беше положението. Да. Повярва и нямаше къде да отиде. Защото Петър изпя дива, защото изгледа Делю Хайдутин се чу в центъра на Москва, в самия център на Москва. И не само лети в космоса, ми лети и при нас, а Стефани просто с този танц по български мотиви беше невероятна. Петя, ти нищо не казваш. Трябва да споменем, че и Радина също се представи в талантите. Тя имаше една прекрасна песен за Шехерезада и я танцуваше заедно с един ориенталски танц. Така че имахме и български народни мотиви, и български народни песни, имахме и нещо по-екзотично. Освен това, бяхме подготвили цялата група един общ танц, един общ поздрав, с който след финала, след награждаването имаше гала-концерт. Българската група завърши този гала-концерт. Изпратихме всички гости последни. Това беше песента Пиринска младост, която Петър Тодоров пя, а всички останали бяхме подготвили обща хореография с помощта на Светла Иванова от читалище Свети Кирил и Методий. Тя ни помогна с хореографията, помогна ни с специално подготвени костюми за целта, така че всички ние завършихме гала концерт с едни красиви червени рокли, с един красив народен танц и просто всички се разтопиха от радост. Много им хареса на всички. Накрая завършихме, подарихме на всеки по една българска роза и това завърши всичко по един невероятен начин. Искаме да благодарим на читалище Свети Кирил Методий за цялата подкрепа. То се намира в Красна поляна. Неговият секретар Томи Йовчев беше с нас също. Той ни помогна за всичко, за организацията и за подготовката и през цялото време в Москва много ни подкрепяше. Така че искрено му благодарим и много го обичаме. Така е. Да, така е. Приятели, разкажи за твоята пиринска буйна младост. Ти обеща да не се. Той беше, уважаеми слушатели, човека, който обеща да продължава в същия дух и последното, за което да мисли, е отказване. И си изпълнява убедително обещанията, заради което продължава да пее. Продължава да пее. Аз пея от много малък, от 5 годишен. За първи път пея народна песен Пиринска младост и така с Олга Василева направихме запис и клип. Ти прие това предложение радушно? Да. Не беше притеснен? Не. Браво. Въобще. Браво. А за Гран-прито?
При вокал, гран-при, Петър Тодоров от 150 участници. Какво да кажем друго? Невероятно, невероятно. И то за дива. На тяхно почва ги бихме с певеца от български произход Киркоров. Това е песен на Киркоров, Дива. Просто момчето е уникално. Ти ли си малкия Киркоров? Да. Или той е големия Петър? Той е големия Петър. Добре, приятели. Трябва да кажем, че в Москва журито е винаги, с всички тези фестивали, винаги журито е съставено от велики руски звезди. И те самите, докато журираха и миналия път в Анталия, когато Петър също спечели гран-при за вокал, и сега в Москва за втори път ни казва, че той е новият Филип Киркоров, малкият Филип Киркоров. Така че ние много се гордеем с него. Той сега ще има концерти и в Москва, и в България, пристига на турне, и на всеки един плакат и билборд в Москва ние снимахме Петър с Филип Киркоров. Си намериш той там Пугачова. Ще си намериш, приятелю. Добре, ти, момиче, какво ще ни изпееш сега? Да си дойдем на друго. Михаела е това. От Това е Михаела, Гурково. уважаеми слушатели. Да, тя след това ще разкаже колко хубаво изкара в Москва. Излева Аплодисменти! Аз съм стръхнах, уважаеми слушатели. Аз не мога да продължа самата песен. Идеята беше "Я кажи ми облаче ли бяло" с мотива от "Излева Делю Хайдучин". Но в момента не мога просто да ви изпея цялата песен, защото става все едно, че ви пея две различни песни. Не както инструментал е направен много красиво, за което искам да благодаря на моята госпожа, която ми помогна, Стефка Денева от град Казълнък. Тя ми даде инструментала на песента. Инструменталът е направен просто невероятно. В началото започва с кавал, преминава облаче ли бяло, изведнъж се включва "Излева Делю Хайдучин" и после пак продължава облаче ли бяло. И е страхотно направен инструментал, но за съжаление не можахме да покажем всичко това в Москва, защото ни отрязаха много от времето. Трябваше да се вместим в 1 минута, а мен даже се ме оставяха на сцената 2 минути. Което аз съм си много трудната, да. Като във всяко едно начинание, навсякъде има трудности, то се е напълно нормално, но като цяло и конкурса беше на много високо ниво, всичко беше страхотно. Имахме обиколка в Москва, на Червения площад и с автобус разходка в цяла Москва. За българската група. Москва за българската група. На мене ми направи страхотно впечатление Червения площад, всичко там е страхотно. Все едно, че някой така е слагал отгоре. Уникално е. Който не го е видял, просто не знае за какво става въпрос. Не е просто да го видиш на снимка и трябва да отидеш там. Трябва да отидеш там да го видиш, за да разбереш магията на мястото и всичко, историята, и страхотно е. На мене голямо впечатление ми направи Третаковската галерия, която си е рам до рам с Лувъра. В началото са били 1500 картини, в момента има 150 000 картини в тази галерия. Огромна е като мащаб, като страхотно е. Какво направихте в метрото, я кажа? Метрото. Значи цяла Москва разбра, че ние идваме от България, кои сме, откъде сме, какви сме, какво направихме в Москва, какво спечелихме. Навсякъде ни чуха, пяхме в метрото, пяхме в летището, пяхме пред автобусите, пяхме в лоби бара в хотела. И хора играхме. Всички разбрахме, че сме от България и бяхме много силна група. Публиката ни беше такава подкрепа, знамена, развявахме, викахме. Да, до там се стигна, че една вечер в лоби бара, въпреки че бяхме много скромнички, само викахме и пеехме. Една вечер в бара дойде там директор и каза: "Моля ви, при нас не е прието, вика, да се дига толкова шум." Даваме процент. Но ние казахме, че няма да им взимаме пари за концерта, така че нека да слушат с удоволствие. Вижте сега, за да се ходи на такъв фестивал, на какъвто и да се участва в такива конкурси, въобще трябва да имаш душа и сърце. Това го казвам бавно. Тези хора, всичките, които са тук, и майките и бащите, които не са тук, имат душа и сърце.
защото няма нищо друго удовлетворение, освен това удовлетворение, че си представил България. Защото това струва доста пари на всички нас. На децата струва пари. Ако знаете с какво, това трябва да го спомена, с какъв труд са търсени парите, за да тръгнат. Бургас откликнаха, в Гурково откликна общината до някъде, в Русе само самолетните билети платиха една фирма. Нали, знам, че не трябва да ги казваме фирмите, но искам да кажа, че това се минава през такива трудности. Ако знаете, до последния момент ние не знаехме кой ще тръгне заради тези финанси. Какво друго, освен любов, може да се нарече това? Певец ще стане ли? Танцор ще стане ли? Не знам, но ще станат хора, което е най-важното и за което аз благодаря на родителите и на всички, които са помогнали. Кой ще опише малко от танците на третия герой? Това е невероятно дете. Познаваме от 5-6 годишна. Едно пумпълче, малко сладко. Буквалният смисъл, даже танца на нея е в кръвта. Действително, предадено примерно от татко, и който е нигериец. Расте в прекрасно семейство. Майка я гледа, баба и страшно много помага. И това в него живее. Когато тя танцува, действително човек трябва да бъде там и да гледа. Аз не мога да го опиша, освен да се види това нещо. Защото и е упорита, скромна. Погледнете, тя просто сега в момента е толкова. Това. Хайде, разкажите сега повече за Стефани от моите емоции. Самата Стефани всъщност може да се... Аз съм много доволна за това, което постигнах. Наистина това беше едно невероятно приключение за мен. Искам да благодаря на Петя и на Леля Гери, които много ме подкрепят винаги и всъщност заради тях правят такива изумителни неща. Беше много хубаво в Москва, всички много добре се представихме. Моя танц, започнах с фолклорен танц, след това с хип-хоп. Умението да съчетаеш. Да, съчетах го много хубаво. С хореографията ми помогна Светла Иванова, на която съм много благодарна. На кого искаш да благодариш? На всички, които ме подкрепят и най-вече на баба, която винаги е с мен на конкурси. Тя е една такава печена жена, която малко така... Нервна, ама нищо. Ние също много я обичаме твоята баба. Говорихме си, уважаеми слушатели, преди ефир за тази любов. И най-вече на себе си да благодариш, може. Какво ти хареса най-много в Москва? Ние посетихме едно невероятно нещо, което е на Юрий Никулин, цирка. Да, цирка беше уникален. Просто такива изпълнения. Страхотно беше нещо невероятно голяма сцена. Въобще много хубаво. Имаше много готини животни. Ще изгледаш диамантената ръка. Да, и тогава ще видите кой е Юрий Никулин. Както казах, наистина в Москва ще ни останат много хубави спомени. Това, което преживяхме всички. И може би, радвам се за това, че отидох, защото аз толкова време вече викам, искам да стане това, така се представя хубаво, да спечеля нещо. Това е хубаво. Но аз по принцип не отивам да спечеля. Мен не ми е важно какво ще спечеля, ми е важно просто как ще се представя, с какви деца ще се запозная, въобще. Разбрахте, освен завидно количество овации, още по-завидно количество обожатели и обожателки сте си спечелили. Там ли останаха или си ги взехте с вас? Там останаха. Отново, тук може да ще дойдем. Нали знаете, че Фейсбука и Скайпа имат леки засечки сега след Москва. Просто не работят вече, защото положението. Трябва да уточним, че Петър има своите 3-4 възлюбени дами, които още от миналия фестивал и после, когато се видяха на Фейсбук коя му пише, почнаха да се карат те помежду си, защо му пише всяка една от тях. И сега в Москва ги видяхме всичките наведнъж, така че беше много тежко положението. При Стефани също. Искаха да се снимат с нея, идваха специално. И си имахме една група фенове, като фестивалите помагат на международната дружба и накрая последната вечер, когато се облякоха да си направим фотосесия, пък дойде един момък, който беше от къде? Руснак беше хубав студент. И много държеше да се снима с нашите две красиви девойки. И не искаше особено с Михайла, и не искаше да си ходи от нас. Така че всички те си получиха така завидно количество любов. Сега дали е споделена вече, е въпрос. До тук се скреността, нали? Това е една действително единна група, свързана с нашите емоции. Ние сме много емоционални всичките, представихме България и сме много горди. Защото всичко останало ще замине. Но там поне 400-500 човека, които бяха в залата, разбраха, че тая малка страна, солнечна, даже така завършват от гостоприемната и слънчева България, това беше финала. Те разбраха, че България има и ще продължава да има. Не благодарение на
нашите политици, а благодарение на тези деца. Аплодисменти, уважаеми. Планина,